Во вград Тараклия при 1976 година был создаден ансамбл за болгарские народные песни и танцы «Родолюбие». Со сцелдаси возражда и популяризира культурата, традициите и духовността на болгарите извын пределите на Болгария. Намерили подслон во Бессарабия. Основоположницы на ансамбла со Стефан Стефанов, координатор и музыкален педагог, Петр Унгуряну, диригент на оркестра, Лазар Калоев, художественный руководитель, Стефан Танов, директор на ансамбла. Первите музыкально-танцеве постановки сана Юрий Гуршков, Стефан Стоянов и Лазар Калоев. Во впоследните години от своя живот хореографската дейност на ансамбла развиваше Тодор Бикирски, професионалист от България. Той поставил емблематичните танцы, които и до днес днешен се танцуват и са едни от шедеврите на ансамбла – тракийски танц, ръченица и шопски танц. Днес в Родолюбие работят 44 човека, ръководени от директор Нина Автутова, която през 2011 година поеме отговорността. Тогава ансамблът изпитваше криза, а днес могат да си похвалят на нови придобивки, получени в резултат на участието в европейските проекти, предоставени от Майка България. Времето беше много тежко и нищо, наверное, не можа да се направи за този период. Затова отец 10 години, които работя в ансамбл, и намерихме такъв изход, да можем да направим нещо за сградата на нашата база. Ми направихме парното в зала, защото много тежко се работи, когато в зала студено. Проведахме електроенергия, съвсем новата линия. Това е благодаря с силами районного съвета. Сменихме джамуи, сменихме врати. И в тази година ми написахме проект, който се назвава подобряване на сградата и на материално-техническата база на условията на ансамбла за български народни песни и танци «Родолюбие». Имаме уже 6-я година, ми участваме в проекта «Роден език и култура зад граница», който позволише на нас да сменим носиите. Гардероба ни сменен от и до. И даже още имаме малко да получаваме за тази година носиите. В момента ансамбъл «Родолюбие» има богата колекция от сценичните костюми от различни региони в България. Гардеробната на «Родолюбие» за последните години придоби нови комплекти – народни носии, докарани от Република България. Един такъв костюм струва от 100 евро и нагоре. Богатството на българската носия е в нейния колорит, орнамент и истинският плат. С такива красиви носии всякаква сцена, когато излиза ансамбла, се превръща в приказка, че не можеш да откъснеш погледа. А и младите хора, когато виждат тези костюми, с интерес и желание идват в ансамбла да работят. Имаме много млади хора, които искат, много талантливи са. Провиждаме конкурс, ги избираме, който може би не му се получава, съжаляваме и му казваме, че няма да стане, па който наоборот с огромно желание и настроение идват насам и постигат всичките нашето мастерство и стават в концертната програма. Свърших колежа в Твърдица. Додах тук да питам за работа, има ли, няма ли. По-напред свирих на китара. После хванах тъпане. Това е. Сега идвам с настроение, с голямо удоволствие работа тук. Това като... Нали, си имам пак друга работа, но тук как для души. Единственият професионален ансамбъл за българските народни песни и танци в Молдова и Украина е ансамбъл «Родолюбие». Той се е превърнал в съкровищница на българската музикално-песена и танцова култура и е визитната картичка на бесарабските българи. През всичките години на своята творческа дейност ансамблът израства на все по-високо професионално равнище. В историята на «Родолюбие» има и гастроли, и самостоятелни концерти, и участието в републикански фестивали. Първото гостуване в България се е състояло през 1989 година. От тогава ансамблът «Родолюбие» започва да се представя и по други европейски държави. Ансамбъла въобще това е
концертна организация, която изнася народни танци, народна музика, народни песни. И сега, като изнасяме нашите концерти, се стараем колкото може да бъдат по-интересни за нашата публика. Но аз ми харесва по принцип както музикант, ми харесва много българска народна музика, но и не само българска, и молдовска народна музика, и други етноси, дето се носят техния фолклор, също ми харесват. Но за сега ми е тежко да кажа, че особено ми е по-хубава само музика. Аз и песни обичам, и танци обичам, и всичко, което е свързано с нашата работа. Родолюбие ще ни покаже кратка концертна програма, изнесена в Тараклия по случай на Дене на медицински работници. Обаче точно този концерт те посвещават и на своя рожден ден, тъй като се налага ансамбла да напуснат двама му ръководители, приключили своето пребиваване в Молдова, в качеството на командировани преподаватели, изпратени от Министерство на образованието на Република България. Успяхте да съберете такива професионалисти и да ги привлечете за работа в ансамбъла? Искам с огромна гордост да кажа, че само благодаря с моите ръководители, с семейство Цонивых, Цветан и Мария и с хореограф Леся Тодорова. Ми се намерихме, ми организирахме такава една обща команда, която не толкова скубаво се разбираме. И всички ти идеи, които един от тях може да предложи, се зафаща заедно и си измислиме нови неща. Какво успяхте вие да направите за тези последни десетина? Колко години работиш с ансамбъла? Приблизително 10, да. В репертуара на хоровия състав към ансамбъла всичко е ново. Просто начина, по който те пеят, вече пеят по друг начин. Репертуара, който изпълняват, също е много различен от този, който са изпълнявали до сега. Така че там промените бяха драстични, мога да кажа. Но пък момичетата са професионалисти и много талантливи. И така, като имаме обща цел, обща идея, обща мисъл и нещата се получават.
А с какво настроение ще ги напуснеш? Ами, настроението за сега все още сме така радостни и щастливи, че все още сме сред тях, но след няколко дни вече пътуваме за България. Мъчно ще ни бъде за тях, но пък зная, че те ще продължат да работят това с толкова много обич и любов, защото българската народна песен, музика и танц не се изпълняват просто така. С двата човека на толкова са свикнали тук да живеят. И то с българския фольклор, който викат, свързан с тях. И какво исках да кажа? Нашето бисарабското за тях беше много интересно. И в нашата програма с тяхната обработка има много нови неща, които ти сега ти в репертуара ги има. Има две песни, които са от тук. Те са солистични, изпълняват ги нашите солистки Анна Лисица и Екатерина Ламбова. Едната песен е в ръченица, казва се Маро Марио. Била е много красива Мария и са искали много ергени лични от селото и покрай селото. А другата песен е също бесарабска, с много силен текст. Просто хората, освен че трябва да слушат музика и малко повече в текстовете на песните, защото те носят толкова много мъдрост и история, която на нас, лично на мен от своя име говоря, че много ми е помогнала.
своето идване аз не съм сменял нито състав на оркестър, напротив, вокалната група са попълни, нито пък още повече в танцовия състав, но така безгласно моето мнение и това, което сме говорили с представители на Молдова концерт, че изкуството крайно време на ансамблите да излезе от залите и така наречените постсъветски оркестри, които бяха създадени 53-56 година на миналия век. И трябва да излезе ансамбъла на площадите, по центрите, между хората. Аз бих казал, че повече залагам на ритмиката и на мелодиката. Възприема се много добре. Гагаузските ансамбли също ние, каквото правим, те се стремат да накопират даже, което за мен е много добре. Значи се възприема. Също не е за подценяване. Имаме няколко концерта с молдовски състави, което също подсказва, че усилията и работа не е напразна. Нямаше други ансамбли с покани от страна на молдовски състави. Като вземем един или два концерта, имаме и за в бъдеще ансамбъла ще има още концерти. Просто сега този период на пандемия, така наречена, с Марчел Штефанец, известният цигулар. Отделно с Валентино Зун, с който и до ден днешен поддържаме връзки, и той има много добри идеи за напред. Мисля, че ако всичко това успеем да се организираме, аз съм сигурен, че се организираме, публиката ще очаква много по-интересни неща за напред.
вот за вас лично ансамбл «Родолюбие» какво значи? С какво настроение идвате на работа ви? Това си е пълен живот. Това си е пълен живот. Без него сега, за сега, ние моите хора, ние работниките, ние ми няма да можем да съществуваме. Дордето имаме това възможност и това време да го работим. Ми всичките с ние горим с него. А какво можете да пожелаете на своите колеги, танцори, които работят в ансамбъл «Родолюбие»? Какво, може би, не ви стига в този момент? За сега всичкото не стига. Просто искам да си пожелая на моите хора, на моите колеги здраве, късмет. Друго всичкото стига. Мы довольны. Можно было бы еще привлечь повече молодежь да работи тук, да имаме повече по-голям състав. Роден съм и живея през всичкия живот в този град, град Тараклия. Как си стигнал до «Родолюбие»? Имах покана от тогавашния директор и нынешния директор, Автута Ванина Петровна. Бих се учил в нашия университет на счетоводство. И да ви кажа честно, премного благодаря Нина Петровна за това, че ни показа този живот, дето има български народни танци, дето ми учим своите корни, бит от старите времена и да ги продължаваме. Трудно ли да бъдеш танцорка? Не. Защо? Това е кайф. Сериозно? Конечно, това е най-голям кайф, да излезеш на сцената, да покажеш от сърцето, да го дадеш, душата си даваш. Това е супер. А вие, когато обличате такива ярки, симпатични, красиви костюми, как се усещате? Лично аз се усещам много лесно, защото това всичкото, аз разбирам, че това е носиите, които носиха нашите предци, и техния бит, техния живот и всичката тяхната работа е заложена в този орнамент, в тези носи, в тези цветя, и затова аз разбирам, че за мен това много е важно и много ми е горделиво да нося това и да изглеждам така красиво. С какво настроение сега отивате на сцената? Всякога, когато излязвам на сцената, се чувствам гордо, че танцувам в този ансамбъл. Настроение хубаво всегда.